Какво става, хора? Аз съм Вилката. Гейминг. Днес ще играем в The Box с Шмити. Ало. Защото, да знам, що. Защото Battle Royale не върве. Да. Защото Battle Royale не. След малко ще ходя Battle Royale. Да, просто не мога хората. Взех всичко. Аз там. Ох, точно набива. Защо не стрелнах? Кракнах един. Мок. Джон Уик е кракнат. Силвам. И аз. И не силнах за треечка, брат. Добре, ще не мога да сидите да ме правят. Не. На едно е. Да. Браво е. Пак взех всичко. Аха. Те двамата ми влязоха. Прави го. Отдясно е. Довърши го то. Довърши го Джон Уик. Довърши Джон Уика. Чакай! Идва. Браво, бе. Не. Оха, то смина през всичко между другото. Ще дойда. Не, аз го убивам, Да. Пустай. Добре, защо не му играем така на Battle Royale, бе? Наистина. Чай, че ми идоха от няколко страни. На едно един. Нок. О! Мислях, без ден си окопленце. Не, трябва да се ден. Директно да лескат, брат. Ще. Токсик цигани. Так има толкова много, бе. Тук не може да ходи. Добре. Тука. Къде е то? Маркирал съм. Къде е то, бе? Маркирал съм ти, бе, прост. Аха, хуб. Бежи там, сега. Тук къде влезе, брат. Директно ще покане, брат. Двама са на мене. Помпи. Тези, ако не взимат стени, бе, правят. Те са лепнаха. Кое е? Да, то ми даде материала. Не мога да излизна. Къде си? Не! Върни.
Пусти. Не се спря. Какво е? Много е готина молта. Кефа ме звука. Аз съм топ. Добре, бе, брат, той ме наби 200, бе. Ай стига, бе. Аз го кракнах, ама ми наби много. Махай се от мене. Аз ли? Гръмнаха ми ушите, бе. Скоро. Тук са и двамата. Вече не. Опа, десна стои. Тя е готна риба. Аз съм тук. 49 му набих. Бах, ти тъпата игра. Точно танцува ли, бе? На това гърдето. Вили стягай. Стягай си направо, те повече румп не трябва да ви такова. То 39 на 1. Де. Чакай. Да, чакай, трябва да го намеря. Тук са, ела. Да тестваме. Лези на мене. Ох, убима. Ти ме убив. Дет. Как ще деса, бе? Май лехнаха ли или така? Няма нищо лесно, бе. Нок. Брат, той лоша ми си, бля. Този го унищожих, ти лук ли си? Брат. Да знаеш, този... Добре, брат. О! Да, такава. Трети рунд правим ли? Не, мисля, че това да е. Това ще бъде краят. Надявам Това да се ви си видео. клипа да ви е харесал и ай чао!